Започваме. Изход 34. Ричард вече започна миналата седмица проповедта за Богът, на когото се покланяме, и беше много окуражаващо. И така, Изход 34. И той мина пред Моисей, прогласявайки: Господ, Господ, Бог жалостив и милосърден, дълготърпелив, много милостив и верен, който пази милост за хиляди поколения, прощава беззаконие, престъпление и грях, но никак не обвинява виновния, въздава беззаконието на бащите върху чадата и върху внуците им до трето и до четвърто поколение. Миналата седмица Ричард говори за изкуплението, което Бог прави. Той изкупва. Бог изкупва. Днес ще говоря защо Той го прави. Защо Бог изкупва нас? И отговор е: това е заради Неговата милост и благодат. Благодата. Аз знам, че има деца тук. Може ли да вдигнете ръцете си, деца? Аз знам, че сте тук. Може да погледнете вашата мъничка книжка, в нея ще намерите някои отговори. Благодатта е да получиш това, което не заслужаваш. Милостта е да не получиш това, което заслужаваш. Амин. Вие сте почти събудени. Милостта е, когато Бог не щади от последствията на греха, които са смърт и съд. И смърт отново. И смърт отново. Благодатта е там, където Бог ни дава живот, прошка, приемане и благословение. В Изход 34 Бог разкрива аспект от своя характер, обобщавайки в няколко изречения начина, по който е действал спрямо избрания от Него народ. Това не е единственото място, което говори за Неговата милост и благодат. Откриваме това навсякъде в Писанията. Псалом 103. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Неемия, 9 глава, 17 стих. Но ти си Бог, който обичаш да прощаваш, милостив и жалостив, дълготърпелив и много милостив. Иил, 2 глава, 13 стих. Защото Той е милостив и щедър, дълготърпелив и много милостив. Мога да продължа отново и отново. Мога да цитирам писанията, които говорят същото, че Бог е милостив и добър и пълен с милост. Преди да продължа с моето послание тази сутрин, искам да ви дам основната точка. Много хора гледат, мислят за Бог и за църквата и веднага виждат присъда. Те имат в главата си представа за Бог, който стои над нас с чук, вдигнат на главите ни, готов да стовари наказание за злините, които сме извършили. Това е представата на много хора, когато мислят за Бог и за църквата. Целта ми тук, тази сутрин, е да кажа, че това не е, което учи Писанието. Не е, което казва Писанието. Следващата седмица ще има проповед от пастор Марк. И той ще говори за справедливостта на Бог. Но помнете, че посланието за милост и благодат е на първо място.
Посланието за милост и благодат на Бог е на първо място. Яков, 2 глава, 13 стих казва: милостта тържествува над съда. Мога ли да чуя амин? Милостта тържествува над съда. Аз изчаквам това да влезе дълбоко във вас. Защото това е навсякъде в Писанието. Римляни 5 глава, 20 стих. А отгоре на това дойде и законът, да се умножи прегрешението. А където се умножи грехът, преумножи се благодатта. Благодатта се преумножи над закона. Всъщност ние вече може да стиваме вкъщи, защото всичко е наред. Сега ще навляза в повече подробности. Аз кашлям, но съм далече от вас, така че наред. За да подготвя сцената, нека ви разкажа за град Ниневия. Град Ниневия е бил център на неоасирийската империя между 900-та година и 600-та година преди Христа. Всичко вървеше напред към Исус във времето и след това има след Христа и всичко продължава напред. Тази империя не беше Шангрила, символ на хармония. Това беше нация от войни и жестоки мъже. Историята свидетелства за факта, че асирийските царе умишлено са използвали терор, за да контролират завладените народи. Царските надписи описват екстремни наказания, подробно описват екстремни наказания. Те са се гордеели с тях и ги рекламирали. Публични демонстрации на насилие и масови екзекуции няма да ги описвам тук. Днес бихме нарекли това психологическа война, предназначена да обезкуражи бунт. Но повече от това, те празнували своето насилие и бруталност. Те празнували насилието и бруталността, защото вярвали, че това е знак за сила и божествено благоволение. Божествено благословение. And their servants and things around, and they're having a celebration. If you look a little bit further on the left side, you'll see a tree there, and hanging in the tree is the head of the king of a land цар на Сирия, който е седнал на неговия стол и неговата съпруга срещу него. Те пият нещо, има като празник, празнуване тук на този релеф, който виждате на екрана. In the face of all this violence. This is what the prophet Joel says. Това е било нормално за тях да празнуват насилието и бруталността, както виждате на този релеф на екрана. Nations are in anguish. Every face turns pale. Това е. Ето какво казва пророк Йоил за асирийците. Йоил, 2 глава. Ето какво Йоил говори за асирийците. Пред тях племената се измъчват. Всичките лица побледняват. Те тичат като юнаци, като военни мъже се качват по стената, маршируват всеки в пътя си, без да развалят редовете си.
не се блъскат един друг, маршируват всеки в своя път. И даже като падат около оръжията, не спират вървежа си. Спускат се върху града, тичат по стената, качват се по къщите, влизат през прозорците като кръци. Достатъчно от това. Това е контекстът на историята, която ще прочета сега. Историята от Йона. Ще прочетем от първа глава, първия стих. Ето какво пише. Господнето слово дойде към Йона, Амитаевия син. Стани, иди в големия град Ниневия и викай против него, защото нечестието му възлезе пред мене. Но Йона стана да побегне. Можете ли да го вините? Тук ли сте? Можете ли да го вините? But I think that there's a lot more, and this is what we're going to read now, the story of Jonah. Съпротивата на Йона да отиде в Ниневия не е просто непокорство. Тук има страх също. От това, което прочетахме, доста възможно е да е имало национална травма, свързана с сирийците. Но има повече. Нека продължим да четем. Трети стих. Но Йона стана да побегне в Тарсис с Господнето присъствие. И като слезе в Йопия, за децата, които са тук, на службата ние ви дадахме една малка книжка и в нея може да следите историята. И ще видите колко пъти той слезна долу. И като слезе в Йопия, намери кораб, който отиваше в Тарсис, плати за превоза си, се качи на него, за да отплава в Тарсис и да избяга от Господното присъствие. Но Господ вдигна силен вятър в морето и стана голяма буря в морето, тъй че корабът изглеждаше, че ще се разбие. Тогава моряците оплашени извикаха всеки към своя бог и хвърлиха в морето стоките, които бяха в кораба, за да олекне от тях. А Йона бе слязал и легнал в дъното на кораба и спеше дълбоко. Затова началника на кораба се приближи при него и му рече: как можеш да спиш? Стани, призови Бога си. Та дано Бог се спомня за нас и да не загинем. And I worship the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land. He's waxing eloquent. He's in Bible study mode now. После моряците си казаха един на друг: елате да хвърлим жребий, те да познаем по коя причина е това зло на нас. И като хвърлиха жребий, той се падна на Йона. Тогава го попитаха: кажи ни, молим ти се, по коя причина е това зло на нас? Каква ти е работата? Откъде идеш? От коя земя си? И от кои люди си? А той им каза: аз съм евреин и се боя от Господа, небесния Бог, който направи морето и сушата. Изглежда, че Йона се гордее с това кой е. И с Бога, когото представя. Той има време за свидетелстване. Останалите хора на кораба обаче не са толкова щастливи от неговото библейско представяне. Те са шокирани от този Бог на съда и решават да послушат съвета на Йона и го хвърлят зад борда, за да спасят живота си. Като странична бележка, свидетелството на Йона има ефект. Защото екипажът на кораба се моли с молитви на покаяние.
Ако прочетете цялата история, ще видите как те се молят с молитви на покаяние и дават обети на Господ. Те се обръщат към Бог. Докато Йона потъва на дъното на Средиземно море. Съснели ли сте? 17 стих. А Господ бе определил една голяма риба да погълне Йона, и Йона остана във вътрешността на рибата 3 дни и 3 нощи. Представите ли си това? 3 дни и 3 нощи. Даже не знае как е възможно това. Отвътре. Тогава Йона се помоли на Господа, своя Бог, от вътрешността на рибата, като каза: в скръбта си извиках към Господа и Той ме послуша. От вътрешността на преизподнята извиках и ти чу гласа ми. Това, което се случва после, е, че Господ заповядва на рибата да изхвърли Йона на суха земя. Земята беше суха, да? Не знам дали Йона беше сух. Аз си представям, докато бърше слуста от своята дреха, някъде около Средиземно море, и докато прави това, докато бърше слуста от своята дреха, той гледа към небето и ето какво се случва. Тогава Господнето слово дойде втори път към Йона. Стани, иди в големия град Ниневия и възгласи му проповедта, която ти казвам. И тъй Йона стана и отиде в Ниневия според Господното слово. Добре направено. Като се има предвид условията, този път той ще слуша това, което Бог му каза да прави. А Ниневия бе твърде голям град. 3 дни трябваха, за да се обходи. И Йона започна да върви през града първия ден, като викаше: още 40 дни и Ниневия ще бъде съсипана. И ниневийските жители повярваха в Бога. Къде другите сме виждали такова страхопочитание? Ако знаете еврейски текст, ниневийските жители повярваха в Бога. Авраам повярва в Бог. Това го има в еврейските писания. Същото нещо. Ниневийците повярваха в Бога и прогласиха пост и се облякоха с вретище. От най-големия между тях до най-нищожния. С други думи, те се покаяха пред Господа. Можете ли да повярвате това? Те се покаяха пред Господа. Ако смятате, че това е важно, вижте какво се случва след това в стих 10. И като видя Бог делата им, как те се обърнаха от лошия си път, Бог се разкая за злото, което бе рекъл да им направи, и не го направи. Пример 1. Божията милост. Същата милост, която Той обеща на Израел. Същата милост. Тя е същата милост, която обещава: ако моите люди, които се наричат с моето име, смирят себе си и се помолят, и потърсят лицето ми, и се върнат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята им. Амин. Второ летопис. 7 глава. Пример 2. Реакцията на Йона спрямо Божията милост. Йона 4 глава, 1 стих. Но Йона
остана милостта на Бог. Факта, че Бог прости на невийците, но Йона остана много недоволен и възнегодува от Божията милост към ниневийците. И помоли се на Господа, казвайки: О, Господи, не казах ли това още, когато бях в отечеството си? Ето защо избягах в Тарсис. Знаех, че си Бог жалостив и милосърден, дълготърпелив и много милостив, който се разкаива за злото. Затова моля ти се, Господи, вземи още сега живота ми, защото ми е по-добре да умра, отколкото да живея. Йона се върна в своя библейски режим за втори път. Той учи Бог на аз мисля. Той цитира Изход 34. Той цитира Писанието. Той има библейски режим на изучаване. Той говори за Божията милост и благодат. Йона знае за Божията милост и благодат, но не харесва това. Тук казвам, че Йона имаше невротичен епизод. Казват, че човек, който има психоза, казва, че 1+1 е равно на 3. Той е отделен от реалността. Докато ако човек има невроза, ще каже, че 1+1 е равно на 2, но усеща, че нещо не е наред с него. Той не харесва този отговор. Йона е морално възмутен. Че иска, до такава степен е възмутен, че иска да умре. Йона е морално възмутен, че Бог го призовава да проповядва на тези хора. Тези хора са ниневийците. Тези хора. Той е ядосан, че Бог разширява своята милост към този тип хора. Защо? Тъй като свят, в който злото е простено, Йона се чувства морално разбит. Йона не иска да живее на място, където присъдата е отменена и враговете получават благодат. Всичко е с главата надолу. Нека умра сега, казва той. Подходящият термин за това е самоправедност. Самоправедност. С прости думи, аз съм по-добър от теб. Аз съм по-добър от теб. Йона казва: аз заслужавам благодатта и благоволението на Бога. Ти обаче може да гориш в ада. Това се нарича самоправедност. Исус ни казва как се молят такива хора. Лука 18 глава. Боже, благодаряйте, че не съм като другите хора. Другите хора. Грабители, неправедни, прелюбодейци. И особено не като той е бирник. Постя дваш в седмицата, давам 10 от всичко, което придобия. Погледнете на мен. А бирникът, като стоеше издалеч, не искаше дори очите си да повдигне към небето, но удреше се в гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мене, грешника. Казвам ви, че този слезе от дома си оправдан, а не онзи. Защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири. А който смирява себе си, ще се възвиси. Това е, което Исус казва. Но сега да се върнем на Йона. Божият отговор на Йона е прост. Йона 4:4. Добре ли е да негодуваш? Бог му задава въпрос на Йона. Добре ли е да негодуваш?
крайна сметка моите закони са нарушени, а не твоите. Моята святост беше обидена, не вашата. Хей, не помниш ли, че спасих живота ти, когато ти предоставих тази риба? Фактът, че си минал през този безбожен град, заклеймявайки го, и никой не те докосна, е демонстрация, че вървях с теб. Спомниш ли си това? Всъщност, дори царят ти послуша. Това е факт, че Бог е вървял с Йона, защото даже царят го послуша. Царят на Ниневия. Това, от което се нуждаеш, е бързо упомнение. Не бъдете срамежливи. Бог му осигурява още няколко урока да продължим да четем. И Господ Бог определи да израсте една тиква, която се издигна над Йона, за да бъде сянка над главата му и да го избави от огорчението му. И Йона се зарадва твърде много за тиквата. А когато се зазори на сутринта, Бог определи един червей, който порази тиквата и тя изсъхна. И щом изгря слънцето, Бог определи горещ източен вятър. И слънцето припичаше върху главата на Йона, така че той примираше и поиска да умре, като казваше. Той пак иска да умре. По-добре ми е да умра, отколкото да живея. А Бог рече на Йона: добре ли е да негодуваш за тиквата? И той каза: добре е да негодувам. И той казва: добре е да негодувам, даже до смърт. Тогава рече Господ: ти пожали тиквата, за която не си се трудил, нито си е направил да расте, която се роди в една нощ и в една нощ загина. Аз не трябваш ли да пожаля онзи голям град Ниневия, в който има повече от 120 000 души, които не умеят да различават дясната си ръка от лявата си ръка, а също и много добитък? Моята майка би казала: благодаря ти, Господи, че споменаваш животните. Аз обичам животните също. Ако Йона не се грижи за растението и не го кара да расте, кой го прави? Бог го направи. Бог се грижи. Бог се грижи за растенията. Бог направи това растение да порасне тиквата. Бог искаше Йона да разбере, че той се грижи и за хората от Ниневия. И Бог искаше някой да бъде представител на Неговата милост и благодат към тях. Писанието казва, Ефесяни 4:7, а на всеки от вас се даде благодат според мярката на това, което Христос ни е дал. Проистича от самия характер на Бог да има част от благодатта за всеки един от нас. Йона вече беше получил свой дял. Йона като част от Божия народ, който преди имаше идолопоклонство и беше в робство, сега живееше в обещаната земя. Йона беше получил своя дял на благодат и стана пророк на Бог, благодарение на тази благодат. Но сега имаше трудност да види, че има дял и за ниневийците. Йона беше част от това мислене, тъй като ние достигнахме първи, само ние притежаваме Божията благодат. Аз съм част от тази църква от 35 години, казват някои хора. И затова само аз притежавам Божията благодат.
Не може да притежавате само за вас Божията благодат. Не е в характера на Бог. Можете да кажете на хората за Божията благодат. Исус го обяснява последния начин. Матия 20 глава. И те дойдоха наетите работници около 11 час и получиха по един пеняз. А като дойдоха първите, мислеха си, че ще получат повече. Но и те получиха по един пеняз. И като го получиха, зароптаха против стопанина, като казваха: тия последните работеха само един час. Те казаха: и пак си ги приравнил с нас. Приравнил си ги с нас, които понесахме теготата на деня и жегата. А той в отговор рече на един от тях: приятелю, не те онеправдавам. Не се ли услови с мене за един пеняз? Вземи си своето, иди си. Моята воля е да дам на тоя последния, както и на тебе. Не ми ли е позволено да сторя със своето каквото искам? Или твоето око е завистливо? Защото аз съм добър и щедър. Това е Исус, който казва това. Исус казва: аз съм пътят, истината и живота. Аз съм вратата. Аз съм. Аз съм великият. Аз съм. Аз съм щедър. Аз съм щедър, казва Исус. И на тези от вас, които вярват, че Неговата благодат се е изчерпала върху вас, или че вие сте изчерпали вече вашата част от Неговата милост, казвам на вас: Бог е щедър. Бог е щедър. Плачът на Еремия, 3 глава. По милост Господня ние не се довършихме, понеже не чезнат щедростите му. Те се подновяват всяка заран. Голяма е твоята вярност. Голяма е твоята вярност. Голяма е твоята вярност. Осъзнавате ли? Не съм свършила още. Осъзнавате ли, че тази книга на Йона не е написана за хората от Ниневия? Тя е написана на иврит, на еврейски, от еврейски пророк, за еврейската нация. Книгата Йона беше написана като предупреждение към Божия народ. Тя показва, че дори пророк от Израел по това време имаше трудности с разбирането на милостта и благодата на Бог. Господи, помогни ни. Чрез тази чужда нация Бог казваше: пазете се от вашата себеправедност и непокаяно отношение, защото рискувате да пропуснете Божията благодат. Няколко години след като това е написано, след като е написана тази книга на Йона, Северното царство Израел е завладяно, унищожено и част от населението му е отведено в изгнание. Познайте кой ги завладя. Асирия го направи. Хората от Ниневия го направиха. Те ги отведоха в изгнание. 700 години по-късно Исус говори за това с много емоция. Ето какво казва Исус. Матея 23 глава 37 стих. Иерусалиме, Иерусалиме, ти, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените до тебе.
Колко пъти съм искала да събера твоите чада, както кокошката прибира пилците си под крилата си, но вие не искахте. О, да бихме искали. Желание да разберем характера на Бог. Желание да разберем характера на Бог и да се обърнем от нашите нечестиви пътища и да приемем милостта и благодатта на Бог. Защото те са нови всяка сутрин. Амин. Не знае каква част от всичко това чухте тази сутрин с моето кашляне, с децата, които правят шум в сградата. Това е много силно послание, ако промени моя живот. Аз искам тази благодат и милост да бъде предоставена на вас. Ще помоля хвалебната група да дойде. Първото нещо, което искам да направя, тези, които са служители, ще ви помоля да дойдете тук отпред. Искам да бъдете представители на Божията милост и благодат тук. Ако се обърнете към Бог и изповядате греховете си, Писанието казва, че Бог отново и отново ще ви прости. Има прошка за вас. Ако изповядате, че Исус е Господ на вашия живот и го вярвате в сърцето си, че Господ го възкреси от мъртвите, вие ще бъдете спасени, казва Писанието. Вие ще бъдете спасени. Вие ще бъдете спасени със сигурност. Това е, което е Божията милост и благодат, говорят през цялото време и това е, което проповядваме в тази църква. Ще има време, в което ще отговорите на това. Да, ще ви помоля да станете и да дойдете отпред. Може би ще бъде трудно за някой от вас. Аз ще ви кажа едно нещо. Не беше лесно на Исус да даде живота си за нас. Хората тук отпред ще се молят, служителите в църквата ще се молят за вас. Но аз искам да ви кажа, че това е възможно сега. Ти можеш да се помолиш и да получиш Божията милост сега. Амин. Аз ще ви оставя време да отговорите на тази възможност. Ако обичате да сложите тая снимка, която ви показах. Погледнете тази снимка, която е на екрана. През последните 7-8 години много хора, които станаха членове на тази църква, са виждали тази снимка. Аз не бях обърнал до сега внимание. Това е във Вердън и снимката е през 1967. Не знам точно къде е във Вердън. И човекът вдясно, той има Библия в ръката си издигната. Той е този, който проповядва. Той проповядва Божието Слово. Той говори за благодата и милостта на Бог. Същия месаж, който само че в друго време. Но тези хора там наоколо, аз съм толкова щастлив. Те се подчиниха на Божия глас в това време. Така започва Trinity Church. Те са прадядовци. Това е моя прадядо там някъде.
Ние сме правнуци. Аз знае, че много от вас даже не са живели по това време тук в Монреал. Но концепцията е същата. В даден момент ние трябва да се подчиним на Божието Слово. Трябва да бъдем послушни на Божията благодат и да се обърнем от нашите грешни пътища, за да бъдем част от това тяло, Христово тяло, което представя Божията благодат в този град. Ние получихме Божията благодат. Ние получихме част от Божията благодат. Наистина, нали? Затова Бог има част благодат и за другите. Не само за нас, има и за другите. Ти можеш да си от тук от много години. Ние сме много удобно тук. Всяка неделя има около 8000 души, които идват на първата и втората служба заедно. Но има хора, които вън от тук не знаят коя е лявата им, дясната им ръка. Блузата, която нося, между другото, и с логото на основаването на новата църква. Защо сте сложили друго име, ме питаха. Не искаме да имаме ето това, което виждате на снимката. Отново да преживеем това. Аз ви поканвам да бъдете част. Всеки един от вас. Вие сте част от тази църква, но това, което ще правим е искаме да отидем в Сен-Констант, врата на врата. Ще ви кажем как. Ще бъде много лесно. Но искаме да ги попитаме, искат ли хората в Сен-Констант да се молят за тях. Много, много лесно. На всяка врата да почукаме и да помолиме и да се помолиме и да питаме, искат ли да се помолиме за тях. Това е нещо, което искаме да направим всички заедно. Ако искате такава блуза, ние ще направим повече и ще продаваме. И ще използваме парите за бъдещата църква. Не се притеснявайте за това ще бъде по-късно. Аз ви поканвам да бъдете част от евангелизирането и да слушате гласа на Бог, както Ноа. Не Ноа, Джона, като Джона, който слушаше гласа на Бог. Аз не искам никой от вас да бъде погълнат от рибата. Затова, преди да бъдете погълнати от рибата, идете и говорете с пастор Марк. Има една маса там навънка, той ще ви чака и се запишете за това евангелизиране. Да? Моля ви се. Амин. Станете, ако обичате. Нека да пеем песен заедно.